черен ластик. Или какъвто е ваша, аз искам моята гривна да е черно-бяла. И го заплитате на осмица. Like this. Така, после малко минах през белите. После вземате един бял ластик, даже още малко се доближа. После вземате още един бял ластик, само малко да дръпна и го слагате над него, без да го слагате на осмица. Гледайте. Вземате още един черен ластик, само да не си снимам главата отново. И така, да, също ще ви трябва и една кука, ако искате една кука, моите червена тоста. И така, премятате долния черен ластик. И от двете страни. Надявам се да не си снимам главата. Така. Сега. Почва нещо по-интересно. Слагате един бял ластик. Да не си снимам главата. Отново. И така. Вече не премятате долния бял ластик, ами черния, който е по средата. Ето така. И после вече, ето тук, премятате долния ластик. Ето така. Така трябва да ви се получи. Така. Сега вземаме един черен ластик и слагате пак така. И този път, да ви кажа, когато ето тук има два еднакви цвята, даже когато ето тук има два еднакви цвята ластика, тогава се премята най-долния. А когато един единствен цвят ластик, който си е някак си по-така самотен, премятате него. Той трябва да е по... Не мога да го оцеля, ще ме извините. Той е по средата. Така. После вземате един бял. Само да си бутна надолу. Вземате един бял. Така. Премятате черния. Сега другия черен. И така. Оп. И ще го направя още 3 пъти пред вас. И после си продължавам сама. Точно така, отхвърлям ви пандата. Вие сте отхвърлени. Отлъчени. Така, още 2 пъти. Дон. Знаете, аз съм експерт по лиготиите. Да, точно така, експерт съм. Но не по математика или по нещо такова, не и по компютри, а по лиготии. Още един път. Дон. Така. После ще продължавам сама. Пак казвам. Само... нищо. Надявам се пак да не стане дълго видеото, защото моите са получават не по половин час. Така. Пак премятаме долното и после средното. И така. Сега ще продължа сама. И също ето какво се получава. Едната половина в черно, другата в бяло. И така. Спирам камерата. Изглежда, че ще се видим след малко. Бам! Виждайте следното. От лявата страна взимате средни ластики и премятате, а от дясната най-долни ластики премятате. След това обратното. От лявата страна взимате най-долни ластик, а от дясната средния.
и редувате това, но винаги трябва да помните кой ластик сте преметнали последно. Първо преметнете ластикът, който е обграден от два други цвята. В случаят ето тук имаме черно, розово, черно. Розовото е по средата и ще го преметнем него по средата. И щом преметнахме от тази страна по средата, от тази премятаме най-долният ластик. Сега виждаме, че тук имаме черен ластик отгоре, значи следващият ластик е розов. И отново виждаме, тук имаме черен по средата, розов, черен, розов и премятаме черният ластик по средата. Щом преметнахме средния ластик, значи трябва да преметнем най-долния ластик. Винаги трябва да премятате два ластика от един и същ цвят. Ако преметнете черен и розов или два различни цвята, е грешно. Винаги, щом премятате от тази страна средният ластик, от тази страна премятате долния ластик или обратното. Не може да преметнете от тази страна средния и от тази страна средния, нито пък от тази страна долния, от тази страна долния. Винаги трябва да е различно. Двата долни ластика, които са тук този бял и тук този черен, трябва да преметнете. Ето така. Трябва да преметнете на белия. Така. След като сте останали само с един бял ластик, трябва да вземете единия му край с вашата кука. Да, всъщност, ето така. После да вземете другия, ако аз успея да го взема. Така. Само. И вуаля! Сега вземате вашия Eclipse, моят е супер розов и мисля, че ще ви е по-удобно. Ако с пръстите си вземете еластика. Ето ластиците, ето така. Това нещо малко са гладки. Така, сега ще го правя по моя начин с Eclipse, ако успя да го взема, да го сложите. Слагате и това, тук. Сега се връщаме в началото, където аз сложих този черен ластик. Него по същия начин го хващам така и с този край. С този край правя ето така. И ето, само малко да. Оп. И ето вашата френска плитка, French braid е готова. И така, това аз бях админ The Winner. Пак казвам, че съм The Winner. И до скоро! Та-та-та!